Здравейте, солдати, аз съм Валенти Кей. Играем Dawn of War Space Marine, играта Third Person шутера, който не знам защо, според мен заслужава много по-добри оценки от тези, които получи, защото и мултиплеера му е жесток, и кампанията му беше доста добра. Да, праволинейна е, да, не можеш да ходиш където да било или да експлориш планета, но не това беше идеята. Идеята беше да предложи наистина имържен в това какво значи 40K, като флъв, като вселена, като това да бъдеш Space Marine. Според мен го беше направил абсолютно перфектно. Но, anyway, в смисъл, играта продължава да се играе, не в толкова големи количества като преди, от страна на това, че не толкова хора играят в момента, обаче хубавото е, че започнаха отново да играят, защото обявиха Dawn of War 3, така че ще скочим в онлайна, където във Верса... Това искам да кажа, че също е една от игрите, в които съм достигнал абсолютно максималното ниво в мултиплеер и съм отключил абсолютно всичко, което може да има. Ще играем си с граунчето, което е, трябва да капчърваме поинти. И да, като капчърваме поинтите, това ни дава точки и първият, който удари 1000 точки, той печели. Така че отиваме на класик, защото очевидно, че повече се играе на класик, отколкото на който и да било друг мод. За съжаление, явно хората просто си взимат Basic играта и играят само нея. Което ще са окей, но въпреки че аз бих играл примерно на Dreadnought мода, където като направиш определен брой килове, ти дава възможността да влезнеш в Dreadnought. В смисъл ставаш да не влизаш в Dreadnought, реално влизаш в Dreadnought, като откъснат краката, главата и торса и ти остане мозъка, примерно, някъде разпилен, те прибират. Ама фак е. Така че цъкаме на това нещо и да видим къде ще ни изпрати. Къстамайзърчето. Просто обичам. Колко време съм прекарвал в този къстамайзър, просто аз си нямат идея. Абсолютно fucking no идея колко време съм прекарвал тук. Особено като играя мултиплеер с още хора и ги карам да чакат, докато аз си правя моите модове, защото не мога да ги правя. То това е ултрамаринката, моята епик ултрамаринка. Просто двойния орел ме кефи. Опа! Ха-ха! Добре, почваме с келощето, че имам доста готини неща там. Значи тук апирансите мога да си ги правиш. Това, което съм си изгубил като бронята, е този тип Alpha Legion, който изглежда като броня и изглежда абсолютно уникално. Ако пак почна да правя Kill Space Marine за теблтопа, много вероятно да си направя точно такъв тип броня и примерно ще ги кръста по някакъв прием Soul Eaters Legion или Warband или нещо такова, защото изглежда много яко. Оп, почваме. Почваме фу. На мануфактурма. Доста добра картичка, между другото. Мануфактурум, човек. The Adeptus Mechanicus itself. Я видим дали ще сме от империята или сме от Chaos. Всъщност няма разлика между двете, просто skin-like са различни. Ще играем на Сауткара, това път не се играе с Саутка. Оп, what the fuck. Ще си пуснах Steam-а. Много добре са ги пипнали тук нещата според мен. Абсолютно перфектно направено. Ще няма влизам там. Я ходим на другата страна, видим какво става. Аха! Я една гранатка поемеш. Оп! И го взехме. Добре. Тук са убили някой наш. Трябва да засилиме плазмичката. Кой се крие тук? Ето кой се бил крил. Ей, ще ми скочи на контра. Добре, перфектно. В смисъл беше obvious, но аз си пропуснах мишената, не я видях къде беше. Така че грешката си беше изцяло моя. Оп, една бърза граната, поемайте. Уоу! Ей, хосме грешен, факен. Мисля, че... убих го, добре. Мелтите ми запалиха газа. Добре, скрихме се за секунда, малко да ни се регенне кръвта. Един от вражеските раптори мина от другата страна. От тук виждам, че има техни Chaos маринки, които продължават да пъшват по тази страна. Я видим дали ще мога да изненадаме този приятел отзад. Не успяхме да го изненадаме. Явно се е дръпнал. Я видим тук кой е. Оп! Оп, бягаме, че сме в лоша позиция. Оп, този се опита да ни удари на контра.
Скачай. Добре. Quickly. Добре, много добре. Перфектно, успяхме да избягаме, за да се регеннем малко от малко. От тази граната искам. С тази граната мисля, че станат нещата. Оп, това не е играта. Оп, яш. Уху! Скачай! Добре. Измъкнахме. Ай, какъв беше то снайпер, момче? Ле. Ласкиан. Нормално, Ласкиана мога да ни се сипе. Тук обаче губим много зверски, не мога да вземем една точка, доста ни пъшват в момента. Мисля, че вземат тясната част също. Да, и той вземат кофти. Добре, ара отиваме на там да видим. Не, ние вземем, добре. Трябва 100% да я вземем, защото почват да наблягат страшно много. Айде! Пак ме изцентри, То с Ласкиан обаче много обичам ми ги вкарва дирекшн такова отблизо. Нашето момче. Нашите прекалено назад седат и играят с прекалено много девастейтър отряди, които не могат да пъшнат както ти. Аре, вземи една граната там. Отсреща да се зарибиш. Оп! Приятелю мой. Една граната бързо там. Да видя и тебе. Това не е играта. Златната Марина дойде. Видим дали ще успеем да се вземем тук това. Явно не. Стана доста напечено в момента. Аре, още един долу. Добре, фак. Много си тук, прекалено голям пъш. Да, нашите сета да пъшнат през другите лейнове. Защото това, което виждаме, е доста снайперска игра, а от такава игра нямаме нужда. Така че и в гърба ли ме е бежа, Добре. Нека ретритнем малко от малко. Че ме гони. Този раптор е доста упорит в това да ме гони. И ме удариха. Фак. Той ли ме уби? Да, той ме уби с Power Sword. Добре, струва ли ми се? Не, фул сме. Като отбор, не мога да разбера защо. Почнаха да взимат. Ама малко късно почнаха да взимат поинтовете. Но се опитвам да ги разсейвам аз. Но нищо. Важен е карниджа, който се случва. Вземе този поинт тук. Ти къде бе, моето момче? Сми! You will be slaughtered in the name of the Emperor himself. Я видим тук какво е. Ооо, парти тайм! Добре, Девастейтър го взехме, но Асад Марината остана. Може да вземе и Асад Марината, но трябваше да го изиграваме малко по-умно. Нищо. Да, продължаваме пъша. Винаги има шанс да се бие, абсолютно винаги има шанс да се бие, така че никакво отказване. Никакво отказване, пичо. Добре. Тук не знам кой ме загърче. Чао, фърля една граната в всеки случай. Това мършо. Добре, готови сме. Този го изчистихме. Взимат отново центъра. И тук нещо му удари много кофти. С джампак ме убил. То трябва да падна върху мен, за да мога да му убие с джампак. Това е карнич. Това е карнич. Вземи една бърза. Да те почерпа с една бързичка.
И пак ли му уби с това пазащето, бе? Добре, аз го имам Dead from Above. Абсолютно същия, кажи речи. Молд, сетнат имам. Чава метнем още една бърза. Трябва да го вземем това задължително. Абе, те са взели всички поинтове, тройка поинтове са взели. Това не мога навсякъде по този начин да се отишли ние да не мога да направим нищо. Направо не го вервам. Добре. Тук пъшахме с двойката асалти. Да свалиме набързо това нещо. И Ласкиана ще ме оцели докато се бие с това. Вместо единия да остане там, те ходят двамата да го убият, един са девастейтър, което е пълно безмислено. Две са свалени, едно продължава да е. Метнем още една бърза граната. Ела пиле. Ела пиле мое. Айде. Добре, тук мога да го вземем още малко и е наше. Наше. Ево там. Земи! Земи! Добре. Тук нямаме гранати повече. Я видим да засилиме това, дали ще мога да оцелим. Тук стана бая жегичка. Мисля, че ни напълниха от някъде. Не го видях 90 трябва да се намираше. Добре. О, не. Тук стават някакви опасни неща. Доста кросфар се случи. Така че ще бекнеме просто. Дори не знам какво се случва тук, но изчезвам. Too much hit and carnage. Добре. Такъв тип игри харесвам. Ще умра, бе. И това мисля, че ни е нашата загуба тук що. Fuck yeah, defeat. Дадохме макса от себе си, момчета. Сизнали сме 2 поинта, убили сме 13 и сме умрели 10 пъти. Което е quite окей. Карта много харесва. Тази карта е просто абсолютно перфектна за... Абсолютно перфектна е за девастейтъри, за хавоци и за Асалт Марини и Раптори. Просто супер отворена, супер добре. Като тактико марините, яко особено като играеш на мел. В смисъл с Heavy Bolt, не с Heavy Bolter, с Bolter е доста добре, но е добре ако се цъка с Kraken Bolts. Не повече Armor Penetration, да му щупиш по-бързо шилда, да му почнеш след това кръвта. Но да. Сталионката. Кой беше това Сталион? Той ме беше от други отбор някой. The Weird Kind. Чай ги мютнем всички, че от време на време някой си включва микрофона и става страшно. Сега ще почна да излизат някакви хора да се садват. Ние сме с двама по-малко. Имаме някакъв трето и второ ниво. Ха-ха! Пичовете. Явно са разбрали за в 3 си купили играта. Добре, аз ще направим още една развиждана с саутките. Хаб центъра. Хабитат центъра. Представяш се, живееш в такъв град. Ха-ха! Раптор. Да. Много обичам игра с Раптора. То си Асалт Марина, де, но просто ме кефи супер много как изглежда. Ще взема топ поинт тук. Добре, виж нашите как умира да е. Още не сме тръгнали просто да умират. Да вземем поне един поинт да вземем в началото. Добре. Траса.
Мършо! Оп, добре. No you don't, no you don't. Who's the better raptor? Who's the better raptor? Че нямам гранати вече. Оп, добре, взехме и този поинт. Окей, малко кофти начало почнахме, но мисля, че си имаме пак голям шанс, въпреки че нямаме толкова играчи от нашите и са малко по-слабички. Ей, ще ме догониш с този Power Sword. You little imperial lapdog faggot. I will gonna teach you how it... Какъв това тука, че? Какво е това тука, Някакъв асалт, разбираш. Те са го взели това, you gotta be fucking kidding me. Това е базата, бе. Това е базата, бе, момчета. Стига, бе. Стига, бе. Там има девастейтъри. Там има девастейтъри, които много силят насам. Аре да си вземем, поне поинта да си вземем. Добре. И че ма къртат от всякъде. А то девастейтър, дето седи там и се забавлява. Стига да не ме убие някакъв фагет. Да си взема тази гранатка тук набързо. От другата страна да не ни запукат както си му е реда. Дори не знам какво става в момента. Опитах се да се измъкна, като ме блайднаха. Но мисля, че болтърът с Кракен Болс и болтър таргетър ни приключиха нещата. Не, тук сме маса кранати. Маса кранати зверски в момента. Дори базата ни е превзета. Оу. Да. Няма. Те са направо в базата са ни влезли. -2. Първо място, сизнал съм 4 поинта или 4 пъти поинта. В смисъл 2 пъти базата, 2 пъти друга страна, обаче в момента е доста зле. Това, което се случва. Добре. Добре. И това беше дефита, разбираш ли? Attention, lift system now